Днес ще разопаковаме пратка, телефон, който трябва да бъде Mi 5S от Китай. Така, ето го пакета. Нищо съвсем нормално. Етикета. Нищо не такова нестандартно няма в цялата работа. Добре опакован с разни въздушни балончета. Там това е нещо като турбичка. Сега ще го избутаме отвътре. Така, какво имаме тук? Ето го етикета. Можем да различим или не можем да различим нищо. На китайски е 3 ГБ RAM, 64 ГБ ROM, 3200 мА батерия, 3100 минимално, 2,5D стъкло, 5,15 инча дисплей, 821 процесор, 12 мегапикселова камера, фронтална 4, задна 4 фронтална. Добре, но сега кутийката нещо друго. Аха, ето тук пише Mi 5S. Само че като станем китайци, тогава ще можем до края да го разчетем. От тази страна само логото. И от долна страна, както видяхме, е етикета. Я сега да видим как ще отворим. Хоп, и какво има вътре? Вътре има защитно фолио, под което стои един телефон. Телефона е 5,15 инча, но за сметка на това, както виждате, е доста компактен и е най-добрия цвят от това поколение телефони. Води се грей с тъмен екран, т.е. красота. Значи около 7 мм е дебело, не знам дали може да се види на камерата. Телефончето и е метално студено. Много е специфично, защото е метален телефона. Аз притежавам телефон такъв от преди това, който е обаче с пластмасов гръб. Така, двете бутончета за така, специфичната при тая марка е, че бутончетата са движили. Не много вярно, но се движат, което никой не обяснява обаче дали е добре или не. Тоест някакъв малък луфт има. Камерката, която е скрита под някаква защитна лепенка. Я да видим какво пише на самия телефон отдолу. Сега да се помолим на камерата да се фиксира. Може би вече е станало. Аз лично и с очилата не мога да разчита за какво става дума. Може би след това, като се увеличи на големия дисплей, ще стане работата. Аха, номерата на имейлите, някакъв сериен номер и така нататък. Тези лепенки много бързо ще отикат.
Я да видим по екранчето какво има. Това е защитна лепенка някаква. След малко ще я махнем. За да видим какво има отдолу. Вижте колко е финно. Много е... Добре. За сега го слагаме на страна. За да видим останалата част от окомплектовката. Така. Капаче. Безкрайно ненужно описание, най-вероятно, което няма да ни свърши абсолютно никаква работа. Особено написано на майчиния на китайски. Една кутийка тук отварям. Интересно. Вътре в нея какво има? Това е зарядното, което заедно с ето този преходник явно ще работи. Така, тук това нещо трябва да пише някъде какви са му стойностите. Това е USB-то. Къде пише? На колко е? Тук. Тук пише О. Само, че може да разчете някои с по-големи лупи от моите. Да, пише разни неща. И сега като се фокусира, после ще се увеличава. Аз лично не мога да разчета какво пише. Добре. Значи, слагаме си го така зарядното на страна. Дали има още нещо? Нещо, което нашите души да развесели. Кутията иначе изглежда достатъчно тежка да е само това. Имам искрени надежди да има и още нещо, но уви, качели няма. Това е хартийка. И това е хартийка. И да, може да няма нищо друго вътре. И надеждите ми да са били на празни. Това е първия поглед върху нещата. Те са много твърди тук. Дали няма нищо в края? Някои слушалчици. Добре, после ще видим. Хайде, чао за сега.